Здравейте всички, които ме гледате. Аз съм FareSpeed.bg, с мен е Крис Геймър БГ и сега ще играем ТФМ. Трансформице. Аз ще се включа след малко. Защото той в момента се включва. Включва си лаптопа. Аз отивам за мацки. Както винаги. Да, тук може да си хванем тегаче. Малко съм предразнял от вчера. Току-що чухте звука на моя лаптоп. Да. Сега може да абонирайте се за този клип. Той ще продължава да За канала. Абонирайте се за канала. И ако ви е харесал, и го лайкнете. Лайк. И го коментирайте. Тук ще паднеш. Който най-много го коментира, ще му позволя да снима с мен един път. Скайпът е тайна, няма да ви го казвам. Не, ще създадем фен скайп. Да, ще създадем фен скайп. И там може да се абонирате, да... Не можеш да се абонираш в скайп. Аз така съм. Просто хора, той за сега е начинаещ и не разбира много. Това не е, че аз разбирам. Окей, отиди в някой рум, survival или нещо такова, то ще е много скучно. Ей, мацтай. Спорта! Чакай. Сега ще влезе в някой друг рум, защото той записва. Не се влизаш от тук. Чакай ей да тук. някой... Не от тук. Чакай тук. Така и сега ще влезем в survival. Вау. Тук се опитват да се убиват. Това е много яко. Да. Ти къде си? Телепортни се. Кой е вампирът? Да, да знам. Ето е. Вампирите и... По-скоро чакай. Влезем. Да влезем в етове. Survival. Аре, по-бързо! Така. Да, бе, тая ги направи на нещо, гледайте. Как ги бута. Наред. Ако се беше отрепал, щех се спукал от смях. Охо. Ако искате, може да гледате босайте, защото той в момента снима на GTA 5 с приятели. Ето ние докато го качим. И така нататък, и така нататък. Айде отрепили. Сега. Гледайте! Спарта! Не има трансформация за телефона. Добре. Човек, това се бъгна. Ебать. Мюзик. Много е шумно в мюзик рума. Нищо не се обясня.
Сериозно ли? Луди хора! Ей, германец! Викинг! Мъкни ме, Фики! Мъкни ме, герман! Мъква! Омага, знам, че не мъчувам, а то... Просто влезе в някой друг район. Това е досадно. Някой се е закачил за мен. Не мога да взема тъпото сирене. Аз съм Йо-Йо. Глейте, бе! Мале. И сега идва. Големи си. Джиба, какво се случва? Shit, man. Motherfucker. What the fuck? И това ще е за сега. И дано да ви е харесал. Ще снимаме още много. И до скоро.